И така се чисти трева и се коси и всичко. Нашия прототип за автоматизирана косачка на трева. С подходяща програма и каквото и да е там и малко по-остри зъби, може да прави много работи и да забива. Но, разбира се, това е само прототип все още, предстои да бъде разработван. Може да е дори да е луноход на Луната някъде. Върху на 360. Давай, можеш ли още? Супер, подвижност невероятна, може да живе на едно място. Идеално премахва препятствия пред себе си. Те е до препятствията, Това влак не може да управляваш. Да. Чакай, бе. Идеално почиства автомобилни отпадъци. Много е добър това. Минава всякакви терени, независимо с какво са замърсени те. Идеалната косачка. В по-голям вид може да стане машина за убиване на хора. Ето, сега ще видим преодоляване на терени. Тъй като не може да мине през тях. Може. Идеално се справя с по-високи терени. Както виждаме, той е снабден с вериги и всякакви подобни. Сензорите му за движение отчитат, има нещо пред него и то се спира и обръща. Сега се опитва да нареже хартия, която е на земята. Не знаем защо. И така. Нека последваме робота, дали ще може да се качи в кутията. Прямо перката е. Уви, не. Но само уви. Ето виждате каква сила, каква грация успява да помръдне дори тежката пластмасова кутия. За такъв слаб мотор, какъвто то притежава, има доста добри качества, нали? Ето, може да повдигне дори тежките капаци. Нищо не може да спре този робот, освен може би чук и пушка. Но все пак, нищо не може да спре нашия робот. Сега се го въртял в кръгове. Това е нашия водач, който се опитва да управлява робота. Повтарям, опитва се. Виждаме робота, който блокира. Сега нека го подсъдим към тази кутия. Засече нещо и нищо. Върви. Дай му пълна газ пък тия е. Почти му. Да ти умре коня. Пък ко правиш, же? Стига си му фърнали някакви работи отпреди. Виж сега ще чисти. Аре, нека чака малко. О, не! It's a trap! И свади робота сега. Нашия робот попадна в капан. Дали ще може да излезе от него? Не знам. Това е доста първобитен капан. От някой, който очевидно не знае даже какво прави. Но, какви мощни мотори, те успяха да мърдат тези тежки кутии. Както казах, всяка тежи по 1 килограм. Успяха да ги мърдат вече продължително и да ги отмести дори. До слабото си моторче, което разлиза едва 2 км в час на ден. Успява да се справи доста добре с помръдването на гуми,
и всичко. Може да бъдат сложени всякакви приставки на нашия робот. Може да бъде щипки, може да бъде всичко. Зависи от механизма, който бъде поставен. И това е робот мечта, може да чисти, пере, глади, шие. Само сега, само в промоция, може да си купите един такъв само за 10 000 лева. 10 000 лева, от които тези 10 000 лева ще бъдат дарени на бедните деца от дом за сираци от село Горно Надолнище. Сума по сметката няма. Парите се даряват на ръка. Както виждаме сега, вече 5 минути, нашия робот е неуморим, може би това е заради акумулаторът, който поддържа и термодвигателя. Той носи много интересни белези, нашето роботче. Както забелязваме, това е подобие на Лего, но не е. Това е разработка на ученици от електротехникума в град Сливен, Мария Кюри. Всичко е много хубаво, но... О, не, какво? Препятствие на пътя! Сега ще видим как това малко робот ще стънтва. Нека видим, нека проследим как се зумва. Не може да зумни, тогава ние се приближаваме. О, каква гъвкавост това! Не можа да хвана. Много добре. Повтори, обърни го. Нека завие. И ще кажа как завива. О, не, ще го мине на задна. Колко сила. Оп. Няма препятствие за този робот. Освен ако го дигнете във въздуха, но рискове на занаята. Дали ще може да бутне кутиите? Бърне го назад и бутне кутиите. Така, бутай. Не успях. Да, върти. Режи. Те явно трябва по-сериозни триони отпреди. Завърти му триона, наобратно е. Или ставате да управлявате. Я фаща и снимай. И не дай да си играе. Снимаш ли? Сега седна. И си снимай. Чакай. Давай.